Аз съм Мартин Карбовски. Вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Работим по поръчка на клиента, както се казваше едно време, както трябва да е сега. Ирина Асилова, нашият така, тя вече не е никакъв зрител, тя е наш редактор. Направо ни се скара, че ние говорим твърде много за кметски избори, а света е война, света се противоречия геополитически. Ирина, както винаги е права, макар че колко ни помагаше, Ирино, при положение, че ние тук сме в кампания и искаме да покажем възможно най-много хора. Съответно, тези двамата, които ги пускат всички други телевизии и се опитват да ги изтласкват напред, те пък тук няма да дойдат, така че ние сме склонни отново да помагаме на политическата екзотика, което днес няма да направим, защото съм поканил анализатора Слави Василев и защото ще се опитаме с него да започнем от голямото геополитическото големия пъзел и да стигнем до нашето малко пъзелче, където не знам дали ти прави впечатление. Здравей! Здравей! Много хубаво се получава. В Ловеч единствените потребители на услуги като заведения и кафета са администрацията. Само тя има пари. В Севлиево няма вода. В Сливен някакви проблеми там с теца. Малките градове започват инфраструктурата да издиша. Mm-hmm. Севлиево от 5-6 години има това проблем и хората бягат. Не знаех. А интересно, Габрово и Севлиево са едно до едно mm-hmm. също място. И днес говорих с кандидат кмет от Габрово. Всичко това са 3-4 мандата ГЕРБ. И това, което се най-голямата гордост на ГЕРБ, че инфраструктурата на ней много се поддържа, всъщност инфраструктурата се скапва. А днеска пък Greenpeace се качиха на комина на ТЕЦа и написаха, че ТЕЦа е престъпление. Крайно успяха да напишат големи букви. Което е предателство, според мен. Не знам как ще го коментираш, но някакви хора да успеят да се качат, а обърканата репортерка по БНТ каза, че те се качили с дронове. Здравей! Да започнем все Драго пак ми е да съм отново при тебе. От голямата картинка, защото у нас сега пак отново ни карат да взимаме страна. Бъди на страната на Израел, бъди на страната на Палестина. Отново като кажеш, бе, не моля бе на страната на мира, и те казват, не може, тия престъпления трябва да бъдат наказани и Израел направо ти отмъсти по всякакъв начин. От друга страна, лудите араби са си луди араби. Те са изключително много, изключително може да тръгне една вълна и насам. Опитай се да ми разкажеш добрия сценарий и лошия сценарий. Мисля, аз не знам дали ще успея да го формулирам или по-скоро ще имам желание да го формулирам като два сценарии, братко. Но ще ти кажа следното. Пак се налага черно-белия наратив. Както mm-hmm. беше с Украина, така е също. Да. Този върви в двете страни. Светът не е черно-бял, знаеш. И понеже аз винаги имам известно съпротивление към това да се дефинира една истина и всичко, което не върви в контекста на това да бъде по някакъв начин считано за лъжа, ще кажа за конфликта следното. Много, много дълго време евреите мачкат палестинците. Това е една истина, която е част от цялата картинка. Това не променя обстоятелството, че това, което направиха Хамас веднага се пак да го вметна в разговора, си е чист тероризъм. Така. Да влезнеш, да избиеш мирни цивилни, които са били, особено те, които са били в рок фестивала. Да. И понеже е много комплексна картината и е много, много сложна, човек трудно може да каже, бе, тук трябва така да бъде. Има една позиция, която на мен ми харесва. Тя, впрочем, се каза официална позиция на китайците и на руснаците. Тя е позиция от 78 година, между другото. Че без да мир в Близкия изток не може да има, без да има тъй наречения two-stage solution или палестинците да си имат собствена държава. Да. Суверенна държава. Mm-hmm. Това не се случва. Въпреки, че на няколко пъти беше, на косъм последния път, 93-та година, по времето на Клинтън, докато ги събра Арафат и Ицак Рабин в Белия дом. Това не се случва. И понеже хората някак свикнахме да гледаме, да разсъждаваме на Палестина и по палестинците, впрочем Шао си го запазих като елемент на подкрепа от моя страна към палестинците, не защото това, което направи Хамас, е по някакъв начин човек може да възприеме това, ами защото причините за конфликта са много дълбоки. И не може да има мир в Близкия изток, без да има Палестина, да има суверенна държава и палестинците да могат да се чувстват свободни да живеят цивилизовано в рамките на
на това, което се възприема за нормално в днешния свят. От друга страна има друг наратив, че има нации едва ли не, като руснаци и палестинци, които са против цивилизацията, не могат да живеят в мир и непрекъснато ще рушат. От трета страна има трети наратив. Между тия нации издигната стена с автоматични картечници, като в най-страшните антиутопии. Нали? И това не е палестинска държава, да затвориш ни хора за бетон. Точно така. И това не е основа, за да има мир. Как искаш палестинците нали, Хамас дойде на власт 2006 година, за зрителите ще го кажем, в ивицата Газа, след избори. Какво друго искаш да произведе демокрацията в един народ, който 40 години е мачкан, и той е мачкан по най-ужасния начин, освен да естествено да дойдат на власт хора, които искат смърт на Израел? Не е естествено да се гласува за Хамас. Убеден съм в това. Не е естествено от моя и твоя гледна точка. Да. Обаче, ако животът ти е бил свързан с палестинските страдания, тук между другото пак ще вметна, говорих си с баща ми, той е бил кореспондент на БТА в Бейрут, точно 82-а година, когато евреите навлизат в палестинските лагери. Знаеш какво ми разказа? Само за вашите зрители един штрих, за да добият представа онази истина, която се замита сега под килима. 82-а година, тогава Фатах, палестинската освободителна организация, ръководена от Арафат, се предават, защото евреите ги побеждават, и те трябва да напуснат Ливан. Френските кораби ги отвеждат към Тунис, Арафат се качва, заедно с всичките мъже, остават в Бейрут жени и деца. И старци. Какво се случва в лагерите? Точно така. Какво се случва? Евреите, тогава главнокомандваш между другото на израелската армия, Ариел Шарон, който стана последствие министър-председател. Този, който разпали първата интифада 2000-та година. Тогава евреите, заедно с фалангистите, които това са наемници на израелската армия, влизат в лагерите 82-а година и започват да избиват наред. Това са всичките деца, жени и възрастни родители на онези хора на Арафат, които са избягали. Сега жертвите са стотици и стотици. Как искаш един народ да забрави, и това е само един пример, ти цитирам. Как искаш един народ да приеме, да преглътне, да забрави и по някакъв начин да вярва, че може да има мирно съжителство с Израел, след като политиката на Израел в продължение на години е да мачка този народ. И естествено, това, което се случва сега в Близкия изток, това, че Хамас влезна по такъв начин и уби също толкова невинни евреи, което е също толкова осъдително, трябва да спре това нещо, защото играта на отмъщение е вечна. И този конфликт е важен, защото това има потенциала. Затова и Блинкен направи тази дипломатическа сувалка между отиде в Йордания, отиде в Саудитска Арабия, отиде в въобще по всичките съюзници, защото конфликтът има възможност да се разпали много отвъд границите на Израел. Виждаш какво става в Иран. Тая сутрин гледах между другото в YouTube, в Пакистан, какво става? Пакистан е далеч. Там са озверели мюсюлманите. Казвайки, че ако им направят коридор да стигнат до Израел, са готови да отидат да се бият. Нали? Това е много нажежена е тази обстановка. И понеже мюсюлманите са солидарни с палестинците, естествено, поради причините, които аз казвам, този конфликт има много така голяма вероятност. Лош потенциал да се разрасне. Това, впрочем, само една скоба в скобата отварям, това е чудесна новина за Путин и за неговата война в Украина. Те едва ли не коментираше се, че Путин има така карикатура. Путин пуска рубла, пък тези с брадите стрелят. Всякакви карикатури има. Факт е, че това е стратегически добре за руската война в Украина, защото това отнема първо от ресурса на дипломацията на Съединените щати, които трябва да се концентрират, за да подпомагат Израел. Това е и добре, защото вече светът няма да бъде само тази сутрин, че е Wall Street Journal, как вече новините в световен мащаб се концентрират последните няколко дена върху Израел и Палестина, не върху Украина. Да. Добре, какво да кажем сега на Ирина Силова, нашия зрител и редактор, вече както виждаш, която мисля, че е женена за евреи, и те си защитават там територията. Въпросът е, че
Абе, какво стана с ООП? Ясър Арафат умря. А, Организацията за освобождение на Палестина, да, защо тя беше малко по-мирна, беше малко по-концептуална? Те все още държат теоретично властта Фатах в Западния бряг. Така. И Запад... Но не се говори за нея като фактор вече, не знам защо. Защото 2006 година, Махмуд Абас ли е техният представител? Все още Махмуд Абас е, да, е президент на, на Фатах. Но Фатах и Хамас са в конфликт. И тази цялата... Всичко това е защото не се направиха две държави. Политика, опитаха точно, да направят една така, държава с две нации, ги разделиха на две. Но, но палестинците не са съгласни. Нека си не могат да живеят. Може би в тях също има проблем, защото те защо виж, не могат да живеят с евреите? Само тук един штрих. Защо Хамас е в Газа, а Хамас не е в Западния бряг? Искаш да ти кажа защо? Защо? Защото в Западния бряг се живее много по-добре. Mm-hmm. Там достъпа до комунални услуги, до електричество, до малко по-нормален начин на живот, и съответно населението не е така крайно. В Газа, където ги мачкат. С граница, с стена, морето, катерите. Стена, пускат им електричество, еди колко си часа на ден, спряха им водата. Да, цялата инфраструктура е изтрелска. И естествено, населението започва да се бунтува. То е нормална реакция. И съответно, а те колко човек? 2 милиона ли са там? И 2 милиона и 200. Толкова... Това че една София е това. Това е голяма, голяма беда. И това е, това е хуманитарна катастрофа. Хуманитарна катастрофа. Нямат вода. В момента евреите са спрели водата в северната част. Пуснаха пък. Пуснаха в южната част, за да могат да се изтеглят. И ти да предизвикваш хуманитарна катастрофа в един анклав, затворен от всякъде, където не можеш да пуснеш нищо, нито лекарства, нито вода, нито електроенергия. Това е... Има ли право Израел да се защитава? Има. Не може да го... Да го... Естествено, че има. Има. Но, тук, но въпросът е, че има и правила войната. Кой каза закони на войната? Някой от американците го ама каза. Ама не само това, и той самия американски президент го каза. Да, мисля, че Байден каза, точно че трябва да се играе по законите на войната. Ама те го казват, че трябва да се играе по законите на войната. В същото време спират водата и електричеството на 2 милиона души. Което е изтласкване. Което, което е хуманитарна катастрофа. Нали? Да. Това също си има и военна логика. Ти, когато искаш да навлезнат, защото аз съм убеден, че те ще навлезнат, евреите в Газа, когато искаш да навлезнеш, ти трябва да умаломощиш населението, ако искаш то да не се ползва като, като щит или като, като функция на съпротивата. Но, пак казвам, това е проблем, който не съществува от миналия уикенд. Това е проблем, който съществува вече. Сега започнаха да обясняват от начало. Не почнаха да говорят кога там никога не е имало палестинска държава, никога не е имало палестинска държава. Това, знаеш, каква един държава искате? Един друг хубав пример на евреите, логиката след 48 година, след като обявяват независимост, че това е тяхната държава, защото преди хиляди години там е бил Израел като като царство, е същата логика, са едно гърците да кажат тук в България, бе, тук едно време е Византийска империя, ако обичате, я разкарайте се. Да. То е неадекватно. Да. Добре, така това този конфликт с лош потенциал се отразява тук при нас, на нашите подакващи джуджета политически. Как им се отразява? На нашите джуджета, аз съгласа с тебе формулировката. Не им се отразява никак. Как ще им се отрази? Сега те си гледат кампанията. Впрочем, кампанията върви много добре. Много са доволни. Скучна е. Точно, ама тя колко-то по-скучна, безлична, колкото толкова по-малко ще получат от същото. Това ви го казваме, да, мотивират резултат, мотивират хората да търсят алтернатива, толкова по-добре за играчите. Знаеш, аз като правя деление между в кампанията, някакво осмислене на политическите процеси, аз го правя както какъвто ми е навика от високо и го правя последния начин. За мен основната разделителна черта е първо кой ще вземе София. София е много важно. И дали изобщо има потенциал София да я вземе някой, който да не е от управляваща коалиция. Аз ги слагам в един блок. И ГЕРБ, и Продължаваме промяната. А на тебе ти се ще някой да не е от управляващата коалиция. За да има политически равновесие. Политически ефект от спечелването на София, още от изборите. Защото местните избори не са само кой ще управлява местната власт, особено в София. Местните избори са елемент на цялостния политически пъзъл в страната. Знаеш, месеци го говорим. И за да има някакво разбъркване, трябва София да излезне от ръцете на управляваща коалиция. Това са партиите Продължаваме промяната или ГЕРБ. Да. Кой, ако Васил Терзиев или Антон Хикимян спечелят, това е добре по същество за
управляващите. Това е добре за коалицията, без значение. Няма да правя разлика дали е Терзилев или Хикимян. Мен ми се струва горе-долу не особено различно на фона на голямата политическа картина. Да. И съответно тук... Ме ми струва еднакво безлично, кой ще бъде, да. Съответно тук, моето послание беше няколко пъти, разджуркайте Боба. Ти каза какво, да се, раздвижат малко неща. За да може да има по някакъв начин да се върне малко живот, защото сякаш българската политика, откакто направиха тая коалиция, да, на мен ми се струва малко позамря. Президента, впрочем, рязко затихна. Да, защо? Аз ще ти кажа и нещо друго. То, освен, че той рязко затихна, аз такава медийна блокада, която ми наложиха на мен, изведнъж... Защото дойде при нас. Ма разбираш? Не. Това беше преди да дойде при тебе. Да. Изведнъж аз последните 3 месеца, не ги броя колко, айде 2, ма нула, бе. Нула. Ти разбираш? Нула. Сега вървиш. Сега, извинявай, по път, който ни оттъпках. Аз съм имал в последните 2 години и половина, 3 години, нямах седмица без да съм някъде. Сутрешен, да. И то някъде не е прайм тайм. Сутрешен блок или да, панорама, референдум, още от деня, лице в лице, без значение. Да. И сега от 2 месеца нула. А защо затихна? Президентът, защо затихна? Президентът и неговия отбор ги тласкат на страна. Това, впрочем, е политика на управляващите. Те, чрез промените в Конституцията, за които не говорим достатъчно, защото сега са местните избори фокуса, но истинският стремеж на власти имащите, т.е. на Продължаваме промяната и ГЕРБ, е да запазят властта в техни ръце, не как ще я разпределят между тях. Дали ще има ротация, каква ще е тя, какво ще се случи, важното е те да бъдат. Да затворим в нас. Да затворим властта в нас. Това значи да махнем президента, да махнем неудобните говорители. Впрочем, тая сутрин пак правя скоба, много скоби станах, но надявам, ще ми простиш. Тая сутрин се озовах, до мене беше министъра на правосъдието. В Старбъкс, където си пие кафето. Да. И понеже се познаваме с него, викам господин министър, добър ден, така. Аз съм с едно кожено яке, той вика, не мога да те позная. Викам, да, вече съм цивилен, защото минах в нелегалност. Викам, отивам при Карбовски днес, да, той се смее. Викам, добре бе, защо ме спряхте? Аз му питам го, той вика, как така сме те спряли? Викам, бе, откакто вашето правителство дойде, аз спрях да се появявам. Той вика, не може да бъде. Какво не може да бъде? Казвам ти какви са фактите и споделям го това, за да кажа, че подозирам, не мога да бъда сигурен, не управляващите в лицето на маститите играчи Борисов, Пеевски и компания задължително управляват медиите. Аз смятам, че е по-зле. Аз смятам, че медиите, традиционните тези мейнстрим медиите, те сами се слагат на власт имащите. Познайте дали е така. Познайте дали е така. И нали, мен ми прави впечатление посредством моите личните ми наблюдения, аз като коментатор. Съвсем възможно е да... Тогава да не коментираме капсулата, в която се затваря властта в София, а да коментираме тези, които биха могли да разчупат това нещо. Кажи ми 2-3 думи за... За Ваня. Ваня Григорова е кандидата, който има най-големи шансове да разджурка, как го каза, Боба. Ваня Григорова има най-голям потенциал. Тя в началото се впусна в една линия, която на мен не ми харесва много. И тя се представя като кандидата, синдикалист, който е против големите пари, как така. Тя има хубави идеи. Не харесвам този вид популизъм, но факт е, че тя има, изглежда, най-добри шансове и съответно тя би била изненадата, ако стигне до втори тур. А аз какво апелирам? Дори да гласувате за Промяна и ГЕРБ, отделно може да гласувате за други общински съвети, за да може да се, там точно да се раджурка в самия. Точно не е защото гласувате ГЕРБ. Дори да сте привърженик на Бойко, гласувайте за кмета на Бойко, обаче после вътре, айде бутнете малко повече червени съветници. Това си мислих аз. Абсолютно си прав, само че е много трудно в съзнанието на избирателя. Това ти можеш стига, да го направиш така, диференциация между кмет и общински съветници. За него за да има баланс. Той си избира, ти си прав. Да. Но в психологията на избирателя, на хората, той си избира един отбор и отива гласува за него и за кмет и за общински съветници. И много по-лесно е, когато не иска да избере, не иска да гласува
за управляващите, дали е за Терезиев и Кимиян, ако живеят в София, или за някой друг от кандидатите ГЕРБ, или Продължаваме промяната, и ако той не иска да властта да отиде в Борисов Пеевски, защото властта е в тях, той да преядат с вас. Той, по-скоро няма да отиде да гласува. За по-скоро съжаление. Няма да отиде да гласува, да. И ти не можеш да виниш хората. Що? Такава е... Опитвайте се да балансирате. Аз не ги виня, но им казвам, бихте могли като отидете до урната да не им давате те да предат с цялата власт, а малко да направите по-шарното общински съвет. Това е абсолютно си прав, но пак казвам, трудно хората ще го... Те гласуват за Левски и ЦСКА 35 точно години. Така. Не мога това да разбера, защото така се получава. А малко. Сега тази управляваща коалиция направи така, че Левски и ЦСКА всъщност да станат едно. Да, Витоша и Сърдец станаха един отбор. Да. И вече, вече той се... По този Борисов голям играч, казах, мисля последния път при тебе, нали? Той, правейки коалиция с Продължаваме промяната, той всъщност уби алтернативата. Да. И това е големия му ход напред. Той ще това се изчисти... Това беше негов ход. Добре. Не знам на кой е, според мен си е негов. По този, той ще изчисти името си, позволявайки да се върне на сцената, не защото, защото той ще убие свестните, а защото той ще отцапа свестните, защото свестните вече няма кои са свестните. Той като те гушне прасето, те те цапа. И, да, и ти влизаш в кочината и там после иди ги разпознавай. Те еднакво миришат. Еднакъв цвят съм, да. Няма Левски, няма ЦСКА тук. Добре, казахме за Ваня. Аз интервюирах Радостин Василев и Диан Николов. Диан, между другото, е за мен е изключително попадение. Много добре говориш. Аз не го познах. Те закъсняха да дойдат. Ще го пуснем утре други ден. Но аз смятам, че трябва да се действа малко безотговорно в София. Да не е стабилна ситуацията, която да се създаде. Значи има най-голямата грешка нашия софиянец, за да се създаде стабилна ситуация за Пеевски, Кирчо, Асен и Бойко. И това ще ги бетонира за 4 години. Вие разбирате ли за какви избори говорим в София в момента? И защо обръщаме толкова внимание в София Ирина Асилова? Защото това ще ги бетонира и това правителство ще изкара един мандат. Точно така. Той е по-лошо от Берово. Освен това, като избереш кмет на София и общински съвет в София, почти нищо, за да не кажа на практика, нищо не може да свали този кмет. Няма. Да. Там това не е като правителство в Народното събрание, което може да се сгуби. Да излезе да някой да протестира. Нали? Да. Тук е бетон положението. 4 години ще бъдат те. И... Но за да не стигнат... Но постното меню, извинявай, че... Идва от медиите. То идва от стратегията на Борисов, успешната му стратегия, да изцапа свестните и свестни да няма и гражданите вече съвсем да се... И съответно, ние трябва да правим сега диференциация между Антон Хикимян и Васил Терзиев. Моите уважения към... Аз Антон го познавам добре, дори го поздравих като... Защото беше сравнително смело от негова страна да се кандидатира по такъв начин. Спор. Антон Хикимян е като човек, струва ми се, има нравствените и моралните качества да се пробва да изведе на София напред, ама ти си част от отбора на Борисов, развиш, къвто и да си. Така го гледам аз. В общинските му съветници, част от тях са ми, имам дори приятели вътре. Свестни хора. Тази игра, живота е, не мога да продължава 30 живота години. Живота е такъв, Мартине. Управлява Борисов София 30 когато години. Когато ти дадат възможност, ти като свесен човек, имам много добър приятел в листата на ГЕРБ. Общински съветници. Като дадат възможност и на всяка цена трябва да понеже, вземеш ли? Понеже не е баш така. Виса. Не, то не е да са му дали възможност. Той беше шеф на агенцията по инвестиции в София. После стана шеф на Центъра за градска мобилност. За кой говориш? Той се справяше много добре. Няма да му цитирам името, защото... Да. Влади. Близък мой приятел. Споделям го, за да кажа, че има свестни хора. Насякъде. Обаче, дори неговото присъствие там, аз за него мога да гарантирам с двете си ръце. Общински кандидат, общински съветник в ГЕРБ. Ще влезне. На добра позиция са го сложили. Дори това не може да ме накара, въпреки че го познавам добре, да помисля добре за ГЕРБ. Защото Влади, моят приятел, айде ще му кажа името, Владимир Данилов, дори той, безупречен човек, няма да може да промени модела на управление на ГЕРБ в София и за това, който и да ми изкарат. Виж всякакви са хитреци. Изкараха Васил Терзиев. Симпатичен човек. На мен ми е приятно как се отрече от техните. Виждам не го медийно.
не е особено адекватен. Не публикувах цялото изявление тогава. Не се е отрекал сам по себе си. Добре, отрекал така. Нали, в смисъл, да. Виждам го, че момчето е адекватно. Не го познавам, струва ми се умен. Имаш успешен бизнес, толкова пари си изкарал, ти няма как да нямаш качества. Обаче, българската политика не е да имаме качествен кмет. Основата на българската политика е да разкараме Борисов и Пеевски от властта. И за това и имам забележка към това тебе. Това няма да се осъществи, избирайки един от двамата претенденти. И няма да се осъществи, защото медиите, включително и Слави и аз в момента говорим още за Хикмян, още за Терзиев, още за ГЕРБ. Ние непрекъснато наливаме там. Ама как да не говорим, аз за това ти ги написах тук тримата, за да може да обсъждаме хора, които са извън гърнето. Ето, аз ще обсъда извън гърнето. Гледах при тебе един кандидат, Петър Клисаров. Да. Стори ми се, ето, добър, адски адекватен човек. С мащабни идеи. До такава степен мащабни за София, че те направо изглеждат нереални. До някъде, да. Нали? Да. Да преместиш, да искаш да преместиш целият административен център. В Кремиковци. Нали? Да. Това е, сигурен съм, това е много добра идея. Чудесни идеи са. Обаче, как искаш, господин Клисаров, да си представим, че ще стане кмет на София? Да. Някаква хипотеза. Как искате, господин Клисаров, да осъществи неговия план, който е много добър, аз съветвам зрителите, които ме гледат, да го гледат този човек, защото беше интересен. Как ще го направи той без Борисов и Пеевски? Ма няма как да стане. Е, стига бе. Е, какво стига, ние сме обречени на турско робство. Едно време се казвали, то си е робство, ние не можем сега да променим нищо, султана е в Цариград. Не, може да променим нещо. Можем, разбира се. Но трябва да намерим начин да удреме там, където трябва да се удря. Затова казвам, че... А трябва да се удря по Борисов и по Пеевски. Ако искаме държавата ни да се изправи... С кого? С Ваня, с Диян, с Радостин и с Клисаров. Медиите, ако говореха за Клисаров, колкото се говори за Терзиев, Клисаров щеше да дръпне много. Разбирам, обаче Клисаров и изборите никога не са честната игра, която не ни се честни. Представя. Това е абсолютен факт. Да. И тя е нечестна, не защото има задколисни машинаси. Тя е медийно нечестна. Е, да. Ние знаем, че шансове да достигнат първи и втори са Продължаваме промяната и ГЕРБ. Без това да кой не го внуши? И... Това въобще може да се окаже, че не е верно. Ама, добре, може и да се окаже, че вместо ГЕРБ ще отиде Ваня Григорова. Например. Значи казвам ви нещо обратното на Слави, че се скараме. Значи защо? Защото непрекъснато тук се съобщава дори от това студио, че има двама, които са напред и те ще бъдат на балотаж. Не си прав. Непрекъснато го въртиме това, и аз го върта и ти го въртиш. Аз съм сигурен, че Ваня или Диян имат някаква... Ами, между другото, Радостин, каквато и да ти е мнението за него. Сам срещу сглобката. Не, Радостин, много хубав, много хубав слоган. Радостин, имам добро мнение за него. Дори се видяхме с него. Имам добро мнение за него, защото той изкара прословутия запис, да. И това изискваше мъжество да го направиш. Да. Само че Радостин може и да се окаже изненада. Поспори се с мене. Аз мятам, че единствените хора, които борят Борисов, са Радостин и Корнелия. Спори се с мене. Ма сериозно го борят. Корнелия е конюнктурен играч. Тя в момента се обажда и я пуска за 30 секунди в новините. Тя се обажда. И го кълве непрекъснато. Тя се обажда, обаче направи правителство с Продължаваме промяната. Удраха по Радев, знам аз как. Спряха газа в България, Газпром, прокарваха интересите на Борисов. Интересите на нашите геополитически съюзници. Не, съгласен, преди да помислят за българските интереси. Правителството беше Корнелия Нинова, така че тя е конюнктурен играч. Аз се познавам сравнително, не бих казал добре, но я познавам. Тя е политическо животно, което внимай, чиято логика и е ще се нагодя там, където мога да се нагодя. И къде ще спечеля. И тя се няма да си продаде физиономиите, както при Кирил Петков. Нали? Между Кирил, да, Петков и Корнелия е по-високо. Да, тя е класа, нали? Да. Но нали, не ми е тя критерия. Ние трябва да помогнем в джуркането на Боба Слави и затова, освен за Ваня, сега си изреди ги пак. Клисаров каза Диан Николов и Радостин Василев. Аз симпатизирам, знаеш. Симпатизирам на смелостта на Възраждане. Симпатизираш. Симпатизирам на смелостта на Костадинов, който има смелостта да говори истини, които са неудобни. Имаш ли смелостта в политиката да вървиш напред с идеи, които върват против
против ортодоксалната възприятие за истина. За мен ти си, аз те уважавам. Не мога повече да кажа от това. Аз видях за този човек Диан Николов, кандидата на Възраждане за София, и смятам, че той е адекватен и говореше добре като Костадин. Ако си имаме по-груп, така, по-силовак. Диан, за мен е прекрасна изненада. Това е... Напълно би могло да бъде чудесен кмет. И той, между другото, дипломатичен. Той няма толкова да се опитва да... Виса, на мен Диан ми се струва малко зелен. Говори с него. Не, какво да говоря с него? Казвам ти какво ми е впечатлението. Не съм приказвал с него. Не е зелен. Със сигурност е... добре, не толкова обигран. Ваня зелена ли? Не. Диан е зелен според тебе, според мен. Не, Радостин зелен ли? Зрее. Зрее. Клисаров зелен ли? Не е зелен, но е много далече стреля. Да, много далекобойно мисли този човек. Това е хубаво. Въпрос от моя екип. Губим ли си гласа, ако гласуваме за някой от тия четиримата? Не. Не. Не си губиш гласа. Да. Трябва да отговоря кратко. Ма защо бе? Ето сами се карат и тъна. Защо не казваме Вълчев и Вайло? Ама ето, значи ти имаш критика към мене, защо говоря за основните два, пък ти забрави тъна. Да, нали? Любимите на екипа. Аз уважавам позицията на Има такъв народ. Те се държат сегашното народно събрание много добре. Тошко, поздравявам Тошко Йорданов, с който се познавам добре. Да. Мъжки се борят. Между другото, всичките тези, които казваш, се борят мъжки. Да. Радостин има смелостта, Ваня, Деян Николов, Клисаров и Ивайло, кандидата на Има такъв народ, Ивайло Вълчев. Да. Това са смели хора. Да излезнеш в София с името си, макар че Деян, примерно, има сериозна партия зад гърба си, да, и да рискуваш да изпаднеш, защото тук има голям риск за тези всичките. Защото ако отидеш някъде и направиш резултат... Личностен риск. Личностен риск. Да. И направиш резултат 3, 4, 5, примерно. Mm-hmm. Нали? Ударе. Mm-hmm. Така че се изисква смелост. Аз ги поздравявам всеки един от тях. А аз призовавам да се гласува за един от тия пет. Виж, а всеки да си гласува за който иска. Не, чакай, не. Пак така. Не. Всеки да гласува за всеки, който иска, но само двама са напред и ни убеждават непрекъснато, мете, само двама са напред. Дай да не работим за тия двамата. Ама, виса, това аз съм е ядосан на тия двамата, защото не дойдоха. Така. Ще игра за тия, които дойдат тук. Аз те разбирам, само че голямата игра за избор на кмет на София не е кой ще бъде кмет. Голямата игра до кога Борисов и Пеевски ще управляват, ще го повторя за четвърти път. Ти го знаеш. Ако дойде и ако от тия някой един... от тези, които ми ги цитираш, сега ще отговоря на кой симпатизирам най-много. Да. Ако има някой от тези петте тук, за които си говориме, който най-добре разбира, че трябва Борисов и Пеевски да бъдат на прицел, това е Възраждане. Я защото... пак го кажи това, чаги, нещо изпуснах. От тези кандидати, да, тяхната политическа формация, основата им, основата, която разбира, че битката за София не минава през печелването на софиянци, кой ще управлява по-добре, защото софиянци са дълбоко убедени, че който и да дойде ще управлява по един и същ начин. Mm-hmm. Аз честно ти кажа, който и да дойде от тези петте, дали ще има смелостта да спре да краде, защото в София се краде много, mm-hmm, и парите са много, честно да ти кажа, не знам. Не съм готов да рискувам. Aha. И съответно, това е първото нещо. И затова хората много-много не вярват на никой, защото те ако вярваха, че един от тези петте ще каже стоп на схемите, стоп на разрешителните застроеж. Поне ревизия на Фандъкова. Бе, мания тая. Дай да не гледаме напред. Да спрем да крадем. Бе, ти София се краде с... Не мога да си опиша колко много. Да. И ако хората повярваха, че един от тези петте могат да спрат да крадат или ще спрат да крадат, той ще же спечели. И така, че като ми казваш, ние не сме прави, говорим само за Хикимян и за Терзиев, да, ние сме много прави, защото знаем, че който и да дойде, подозираме, айде не знаем, че който и да дойде, схемата ще върви.
Няма да върви. Ето, дам ти пример. Ще обвиним ли Ивайло Вълчев, че ако стане кмет, ще върви схемата? Вярвам на този човек. Абсолютно категорично няма да го съм за Итана, но ако Ивайло Вълчев хипотетично дойде, аз съм убеден, че Ивайло няма да тръгне да слага в джоба си. Да, така неща. Е. Аз съм на Ивайло по-скоро и на просто него го познавам отдавна. Да, за това. Да. Ивайло Вълчев е свесен човек. За какво вярвам на Клисаров? Че има манталитета да бъде управник. Така поне в това студио, защото той не го пуска другите студия. Съгласен съм. За какво вярвам на Радостин? Надявам се да постъпи честно. Би могло да постъпи честно в някакъв момент и наистина да е срещу сглобката. Би ли могло? Би могло. Е, такъв му е много ма хубав плаката. Да, не ми харесва втората част много срещу държавна глупава, сигурност. Меч не е хубаво име за партия, но пък сам срещу сглобката е добре. Добре, окей. Вярвам... Но сам срещу сглобката е хубаво, но е... Не съм сигурен, дали то почива на реалността, така каквато е в Народното събрание сега. Имаш съмнение, да. Но дали ще го осъществиш така, като mm-hmm. вземеш властта в София? Mm-hmm. Нали? О, ти си преснява, че той може да се изметне. Мартине, аз се притеснявам, че всеки един от те ще се изметне. Казах ти, Ивайло няма да добре, се изметне. Добре, окей, да. Ивайло няма да се изметне. Виж, за Ваня също мога да мисля, че мога да се изметне. Може ли? Има много са парите, Мартин. Аз много съм виждал парите. Как мои приятели отново ще така, който пък сега е в Общинския съвет ГЕРБ, не се добре, ти какво кажа на публиката, че който дойде ще се изметне човек? Не дай така, трябва да има надежда в този живот. Аз съм тук, за да кажа нещата истината. Така, както ги да, мисля. Да. И понеже съм виждал парите, какво правят на хората. Свестни хора. Те затова моите зрители ме държат гладен, за да може да продължава по този начин. Револют PayPal. Револют PayPal, по този повод да кажа. Не е шега това. Продължи си мисъл тези. Така че да, парите са много силно нещо. И те, парите, за съжаление... като стоят на една маса, те усукват пространството. Да, по друг начин човек почва да работят по-силно от гравитацията. Нали? Така е. И понеже ние нямаме политически елит, нямаме политически елит, който да е с генерации, с години... обучаван, обработван, готвен. Да. Ние имаме такива хора, сега се чуем, сега тук ще се изметне ли, няма ли да се изметне и сме прави. Да. Може би от тези петте, може би ще има един, който няма да се изметне, може би Ивайло няма да се изметне. Може би Диан Николов. Може би Диан Николов няма да се изметне. Може би Радостин му е сериозна войната и няма. Напълно е да възможно, но самото обстоятелство, че ние трябва да се чудим сега, показва какво е нивото на българската политика. Това е много важна за мен тема, това, което нямаме. Нямаме политик като Ганди, който да му се довериш и да каже, че той няма да вземе нищо, ще ходи с чехли. Точно нали? Така. И когато нямаме човешки материал, за който да се доверим, на нас ни остава една единствена политическа линия, аз от много време защитавам, да разсъждаваме как да сменим системата, за да може хората, които управляват, да им се носи отговорност. Но това е пак тема, която нито Борисов, нито Пеевски, нито Нинова, нито Кирил Петков имат желание да влезат. Има такъв народ, имаха, ама нещо... Ще направя това обратното на моите колеги в медиите. Извинявай, че ползвам твоето гостуване, но аз искам да призова да се гласува за един от петимата на тая маса, с която обсъждаме с Слави. Може ли? В твое присъствие. Принципно симпатизирам, на логиката на това, което казваш. Да. Ще ви кажа имената, искам да ги кажа. Ваня Григорова, Диан Николов, Радостин Василев, Петър Клисаров и Ивайло Вълчев. Малко разджуркайте нещата, иначе тия се циментират. Ще ти кажа обаче и нещо друго, което също е меродавно и валидно. Гледаш ме неодобрително, усещам. Не е неодобрително. Мозък, който не ми казва всичко. Не е неодобрително, напротив, ще стигнем до там. Аргумента на, особено на ГЕРБ, той е силен аргумента, който каза ти, бе гласувайте някои от тези, за да разджуркаме Боба, среща една друга стена в част от софиянци, които вярват на този аргумента на ГЕРБ. Ние, вика, имаме експертизата. Не. Много тъжно. София е сложен град за управляване. Те имат добрата експертиза крабзане, да го управляват, обаче са освоили много добра експертиза как да правят схеми. Нали, споделям го е така, за да бъдем коректни спрямо истината така, каквато е. Защото не, една част от тези хора не познават начина, по който работи Столичния общински съвет. Ще се запознаят. Липсата на административен опит, например, на господин Терзиев, кандидата на Продължаваме промяната, мене ме стряска. Този човек, макар да струва ми се той като личност чист, така? Аз го харесвам като човек симпатичен. Липсата на административен опит ми се струва проблем.
София е сложен град за управляване. За управление. Аз пък ще ти кажа друго. Всеки, който гласува за ГЕРБ от тук нататък, гласува за пропадане на инфраструктурата в тази страна. За един портних, който не ходил на работа. Не знам дали е вярно. Дано да не е вярно. За едно Севлиево, в което няма вода. За Ловеч, в което само администрацията наистина получава някакви заплати и областният център там, понеже областен все пак още. Стане ли административна промяна, казаха в репортажа за Ловеч, няма да има кой да харчи пари в Ловеч. То няма никакъв производство. Това е като, следния паралел права. Преди години бях с баща ми в Ирак, в Кюрдистан. Се върна малко на Близкия изток. Отиваме в една администрация, Министерство на транспорта, ако не се лъжа, в Кюрдистан. Това бяха така началните години на Борисов, което имаше идея да правим бизнес. Естествено Борисов, понеже не можа нищо да вземе, сложи един голям хикс над идеята. Mm-hmm. Отивам в Министерство на транспорта в Кюрдистан, в Ербил, и гледам пълно с хора, възрастни хора, които ти сервират чай. Ти сядаш там и пет човека идва. Единия носи захар, другия носи чая, третия носи салфетка. И викам, тогава човека после ми каза, вика, тук, уважаеми господа, държавата има социална роля, понеже ние нямаме възможност да имаме социални плащания, както вас в Европа, ги наемаме на работа, за да пет човека носят чая, защото трябва нещо да им дадеш на тези хора. Права паралел с това, което каза Севлиево. Да. Значи ние сме изпаднали вече в икономическо състояние на една абсолютно бананова република, в която ако администрацията не плаща заплатите, да, отдалечена от София, вече общината, кафетата ни не е смисъл, няма да има живот. Няма да има, да, живот. Няма, икономиката пада. Да, да, да. Това е състоянието на нашата държава следствие на тези основно 15 години, пък и преди, да не е само Борисов, че нали, той не е само той виновен. 15 години са много. Колкото се вършат назад, едва ли има такова отражение. Просто много е наслоено вече. Да. Много е наслоено. И искаме ли още от същото? Естествено, че отговорът е не, но това не ни отговаря на въпроса как точно да излезнем от този ступор. А ние не само, че не излизаме, ние влизаме с все по-голяма сила в този ступор. Виждаш какво става с България като цяло, ако погледнеш. Енергетиката ни е разбиха на пух и на прах. Сега ще видим какво ще стане с Лукойл. В предния път, помниш ли, като бях тук, ти казах дерогацията, помни дерогацията, какво стана? Отказаха се. Да, уж се отказаха, защото виждат какво става. Абсолютното пропадане, стопанско пропадане на икономическия живот на страната е до такава степен започва ножа да реже кокала, че Ние не само не знаем как да излезнем от тогава, защо това, искаме още от това? Защо ще поискаме още от това? Защото, Мартине, всяко друго не е ли по-добро с нами? Няма какво друго да искаме. Не е така, всяко друго вече е не, по-добро. Бе, аз съм, това е, принципно съм съгласен с тебе. Ама какво от това? Може да е просто Разбираш? Моята любов към политическата екзотика. Не, бе, аз симпатизирам на това, на тези пет. Да. За мене ще бъде много интересна политическа новина, ако кмет стане Деян Николов. Да, чудо. Нали? Това ще стане. Да. Така. Какви са шансовете за това? Не мога да кажа. Ние не му ги даваме шансове. Убеден съм в това, Слави. Медийно не му ги даваме. Късна кампания. Непознат човек. Мажоритарната избирателна система в два тура предполага, че има двама претенденти, които са най-важните. Това е системен въпрос. И това е добре да бъде избирателна. Всеки кандидат ще ти каже, че не са равнопоставени в медиите. Ма не са. Не са. Това е безчестието на медия и избор. Ама това е пак функция на избирателната система, Мартине. Така. И тази избирателна система, мажоритарна избирателна система в два тура, предполага в съзнанието на всеки един човек, че ти като отидеш да пуснеш гласа си за един от всичките, ще го загубиш, защото ще го загубиш, защото мнозинството, масата хора ще гласува за кои са първите двама? Те са първите двама са едно и също. И Хикимян. А в нашия случай те са едно и също. Не правите никакъв избор, като гласувате за един от двамата. На фона на голямата игра, да. Обаче тук ти се казва, Мартине, ма ние гласуваме за кмет на София. И не искам да те аз тебе не че мога да те обезкуража, но не искам да обезкуражавам зрителите. Да, обезкуражавам. Защото истината е такава. Борисов и Пеевски така са си вързали гащите в нашата държава. И ние не можем да ги развържем. И ние нищо не правим, за да ги развържем. А, така, направете нещо.
не правете нещо, е много хубаво. Трябва някой да поведе. Някой да поведе. Аз за това съжалявам, че президента... На мен зрителите ми казват... Съжалявам, че и искам президента да... Да фърли пешкира. Да удари по масата. Искаш да удари по масата. Искам да удари по масата. И искам да удари по масата. Ама много хора искат да удари по масата. Предаде ли му покана? Има много хора, които искат президента да гостува тук. Няма нужда да му предавам. Той гледа, всички гледат. При тебе поне със сигурност мога да бъде сигурен, че... Целият китайски народ гледа вече. Целият китайски народ. Че много, всички го гледат. Да. Така че изборите са в София, изборите за София ще бъдат интересни на всички избори. Но за съжаление статуквото да се бетонира, защото от тези 28 областни града. Се като го кажеш, защо не призоваваш към обратното? Шансът. Защото си експерт, не искаш да бъдеш. Защото аз не съм тук. Аз да разбрахте. Не съм тук да. Аз обаче съм тук. Той ви направи анализ и ви казва, това ще бетонира статуквото може би за 4 години. Точно и аз така. Пък ви казвам това, което той не иска да каже директно. Не иска да каже. Аз не, че не искам, то не е моя функция. Трябва всеки един човек... Е, добре, моя функция. Аз съм пропагандатор. Аз вярвам в свободата. Всеки един човек трябва да е свободен, да прецени за кого да гласува. Моя избор в момента се колебае, ще го кажа публично, макар че екипа ми е забранил, между Диан Николов и Радостин Василев. Просто да им объркам сметките. Аз напълно те разбирам. Аз също гледам в този списък. Но, въпреки че имам приятели в листа на ГЕРБ. Много ми е трудно днес с тебе. Те ме обвиняват, че аз съм песимист, нали? И страхливо гледам на нещата. А нека се оказа, че едва ли не няма кой да излезе и да развърже тази труба с змиите. Ма тя трубата с змиите е завързана така, че трудно ще му намерим края. То това е... Може би той го подсказа. Да чакаме президента да развърже торбата с змиите. Ама ние от много време го чакаме. Аз това от много време е малко го чакам. Вече обидно, защото дълго другия, става. Другия то човек, автобус не другия, идва. Другия човек, ето ще ти кажа нещо друго за Диан Николов. Ето го тук. Да, другия човек, който може да развърже торбата с змиите, е Костадин Костадинов. Да. Значи в България в момента, ако трябва да гледаме реално, да. Има трима човека, които могат... според мен, да управляват. Които така. Имат политически авторитет. Я, виж сега, какво ще кажеш за Костадинов. Да управляват. Виж до какво сега, до какво ниво достигна с наша помощ. Да довърша. Тези трима човека са Румен Радев, Бойко Борисов и Костадин Костадинов. Това са личностите, които според мен могат да претендират за да застанат начело на върха на държавата. Президента не играе в изборите за местна власт. Да. Играе Костадин така. С Възраждане. Ако някой иска промяна? Да разджурка Боба, както кажа, може много иска да кажа нещо, вече дума, да? Ще кажа, че от тези петте, които ги казваме, този, който има най-голям шанс на национално ниво да му се даде сила да разджурка, е Костадин Костадинов. Ерго Диан, за да се подкрепите. Не мога да кажа нещо такова. Нали? Да. Ваня Григорова също е много сериозен кандидат. Извинявам се за некоректния подход. Искаш ми се конкретика, а ти... Няма да ти разбирам дам конкретика, разбирам защото те, не е моя току-що работа. Току-що си извиних. Това е анализатор, не е пропагандатор. Не, разбрахте. Не мога да кажа. Всеки човек за е свободен. Затова ме е недоволно. Аз го бутам в някаква посока, той не държи. Ма не е моя работа. Ти не мога да ме бутнеш там. Не мога, да. Не можах. Но от друга страна пък стана хубаво, защото обяснихме, че освен медийните кандидати, има не медийни, които са народните. Да, общите, нашите, да, полезните. Да. Например, един Петър Клисаров би бил и екип биха били много полезни в Общинския съвет. Да. Той не знам, кандидатира ли се за Общински съвет. Подсказват ми още един въпрос. Украйна за финал. Там спихва ли се всичко? Как продължава това? Не се това? Спихва всичко. Там нещата се случват така, както последния разговор, ако помня при тебе, казах ти, че има някаква вероятност събитията в Украйна да навлезнат в един коловоз. Този коловоз, първата му симптоматика е липса на новини. Така. Липсата на новини означава, че фронта, че стратегически силите не се променят. Фронта не се променя. Но... защо смятам, че Русия не може да загуби, няма да загуби тази война? Защото времето е на страната на Русия. Mm-hmm. Защото... За зимата не говориш ли времето като не време? Не само за зимата, защото да. Украйна, за да продължи да се противопоставя, и да се опита да си възвърне териториите, които е загубила, те имат нужда непрекъснато да са в настъпление. Mm-hmm. Тоест, на ход са украинците. Обаче, те нямат ресурса, който ще имат, ще намалява все повече и повече. Виждаш какво става в Съединените щати. Mm-hmm. С интерес ще наблюдаваме на къде върви
там политическата линия. Все повече гласове в американския конгрес са за откровенно 100% спиране на помощта за Украйна. Да. И времето, което работи в полза на Русия, в крайна сметка ще реши изхода в войната в Украина. Те вече са в настъпление. Авдеевка, опитва се да вземат. А в един момент, когато руснаците усетят, че украинците са изморени, на прага на клякането, да, тогава ще настъпат. Ще ги и ще ги премажат. Те няма да завземат повече територии, убеден съм. Да. Руснаците няма да вземат повече от това, което са си взели. Но ще се цементират. Но ще премахнат Зеленски. Да. По някакъв начин или ще се опитят, не знам дали ще успеят. Може дори да дадат едно парче и на Полша, едно малко на Унгария. Не, не, не. Те нямат интерес. Руснаците нямат интерес. Нямат интерес да дадат парче на Полша. Как? А при нас Лех Валенса каза, ще отворим границата и те сами ще следят. Лех Валенса сега биш президент на Полша, извинявай. Нормално е той да мисли, че ще вземе, но няма да вземе. Според мен. Нали? Не виждам руснаците да имат интерес. Те имат интерес да запазят Украйна такава каквато е, без Крим, без Донецк, без Луганск. И без Зеленски. Но без Зеленски. Да, но без Зеленски, да. Не знам, ще опитат да слагат някаква кукла там. Те няма да имат нужда да слагат нищо. Ще разчитат самите украинци да разберат, че не можеш да вървиш против Русия, когато си до Русия. Или по-скоро Русия няма да позволи да вървиш против нейните интереси. Да. Това може да не е морално, това не е правилно, това е осъдително, но това е реалността. Да. И който се занимава с сериозна политика, знае, че това не е изкуството на желанието, а изкуството на възможното. Така. Аз ще завърша този разговор с още една провокация към Слави. Много ми беше приятно, многопластово се получи. Извинявай за натиска. Пак заповядай. Чакаме ли Тръмп да ни освободи? Заповядам пак. Всичко личи, че той ще бъде кандидата за републиканците. Да. Аз смятам, че той има шансове да стане. Защото ако дойде Тръмп, ще се щупат много неща. Ако дойде Тръмп, много неща ще се обърнат. Да. Много неща ще се обърнат. И винаги, винаги големите промени геополитически в световен план последните 70 години от края на Втората световна война са настъпвали след обрат в Вашингтон. Така. И сега пак. Ще му позволят ли Певски Борисов на Тръмп да отиде на избори? Защото не знае, че същата клика, същите идеолози се противопоставят на Тръмп. Въобще има ли шанс Тръмп да дойде да ни освободи? Певски и Борисов са първите, които ще целунат китка, ръка тръмпската. На който и да е. Да. Тех не ги интересува, както американците не ги интересува. Аз вчера, между другото, беше американски посланик в Нова телевизия. Да. Гледа го. Дипломата, човека си говори така, както един дипломат говори. Тя му казва, бе, извиняйте, господин посланник, вас не ви ли дразни обстоятелство, че Магницки тук в България нищо не значи? Да. И той отговаря, ама Магницки е създаден за да предпазва финансовата американска система. Не е за вас. То не е за вас. Виж, той човека си, да. Няма, нито американците се интересуват тук дали е Певски или Борисов, те се интересуват ние да не лаем много, да не мръднем. Да. Да не мръдне. А ние няма да мръднем. Да. Нито пък Певски, Борисов или който и да е било се интересува толкова кой ще бъде там. Ние сме, за съжаление, сме се превърнали, и с това пък ще завърша, аз освен ако ти ще прецениш кога ще завършим, но ние сме се превърнали в толкова жалко подобие на държава. Толкова ми е мъчно. Да. Като гледам в какво, ние все пак трябва да имаме самочувствието, че сме народ, който все пак означава нещо. Да. А сме се отказали, да, от собствената си значимост заради такива като Певски и Борисов, които ни управляват по един такъв начин, който те кара вече да забравиш за понятие ценности, морал, нали, някакви национални символи, които в крайна сметка ни карат да си държим изправни. И това е много жалко, защото трудно се излиза от този ступор. Излиза се с лидер нов. Така завършваме. Използвам неговите думи на Слави Василев, който измъчих доста днеска. Не се отказвайте от собствената си значимост. Това е нация и народ, изтърпява много мъки, много промени, устоял. Собствената ви значимост е онова, към което единствено няма как да загубите. Освен ако сами не се предадете. Така, опитам се да развия твоите тези. Не се отказвайте от собствената си значимост. Има 5 човека, които могат да покажат, че сте различни, че започваме по друг път, че поне го побутваме леко по този път. Разбираш?
въпрос на дълбоко лично убеждение. Трябва да го съхраним. Аз сигурно съм го съхранил, виждам ти. Опитвам се. Дано и нашите зрители да го... Предай на президента, че не ми се чака повече. Не, ме карай да предавам, не мога да предавам на президента нищо, той ще ни чуе. Прекрасно, Карл. Виж, предай на президента, аз го казвам да го чуе президента, че не ни се чака повече. Той автобус трябва да дойде. Или че дойде, или няма да дойде. Знам, знам. Повярвам и той, подозирам, че той също съзнава това обстоятелство. Да. Не му е лесно на него. Не му е. Благодаря. Благодаря ти аз. Бъди здрав.